Днеска ще изследваме гората с Никола. Сега аз я знам цялото, ще минем през няколко места. И така, ама Дани, дай аз да ти държа камерата. Не. Ти ще ми държи с водата, де. Не, мързима. Що се оригна? Не съм са, айде да тръгвам. Айде, вървим. Айде, сега трябва да скочиш не там. Едно, 2. Да вървим. Аз скачи. Не. Дупката не. Айде. Дъм не. Тя е 3 метра някъде. Три, Първо ще минем през едно място, после ще се върнем. Първо ще минем през едно много дълбоко място, после ще се върнем. Разбрахте ли, хора? Я. Ти обърна ли камерата към мене? Да. Я. Ай! Ко беше той? Аз отгадам. Оглеждай се. Никой ти имаш. Знаеш, ти ми държиш шито. Аз ще държа камерата. Не. Дай. Не. Аз. Ня. Оф, направо минай. Никой използва фейк ножа. Да, фейк ножа. Ай, коните навсякъде. Никола, Пепси! Пепси. Ти не е нашето Пепси. Ти е някой друг. Минай. Айде да вървим. Я. Сега трябва да слезем ето и тук надолу. Да. Да. Хора, това ще бъде в няколко части. Първата ще е как минаваме от ето и тук, втората ще е как се вършим. Не, тук има бодли. Айде да се връщаме да ходим някъде друга, защото тук много бодли. Айде бе. Чакай, хора, връща ми са. Дани, трябва да скочим и там картачки. Айде, Дани. Не. Айде. Няма да скоча там долу. Мета басай да тръгва. Да скоча там долу и ми бърка от глава. Ника! Се преби. Никой не спреш ли ще изоставя тук в гората, казвам ти. Айде, тръгвай, Дани. Сари. Спреса. Абе, спреса! Ама хръсталачите. Абе, хръсталачите, бе. Хръсталачите. Давай, хръсталачите. Аре. Знае пътя, аз знам нищо. Не, че нищо не знам. Айде сега и тук трябва да прескочим. Помощ. Плиз. Това с водичка да бъще. Айде, там ще ходим. Окей. Хора да ви кажа, че после ще трябва да се върнем от този хълм, нали, Дани? Я. Чакай, тому са ми. Не сме глупави. Да, много сме. Не сме глупави. Не бе, отей тук бе, Дани. Че вчера Марти си го върви. Вчера Мартин си го фали. Наричаме го ние Марти. Така ще го закачим, защото... Човека да си го вземе. Айде да прескачим. Айде, ще прескочим. Ти си първи. Ще се върнем, когато прескочим оградата. Спирай, да продължим. Хора, прескочихме. Сега вървим. Сега тръгвам най-там. Покажи, бе. Най-там. Никой, дай ми шето. Кой държа 50 неща и тук чантата ми, бе. Дръж. И дръж. Извиняй. Няма нищо. Без да искам го оцели. Гими. Thank you, Нико. Аки. Извиняй. Аз направо хедшотна. Без да искам. Най-там. Надолу. Трябва си малко да слезем и напред там. Не. Най-там тръгваме. Дай. И после ще трябва да ходим много малко места. О, майко, коните. Безкрайни кони, бе. Ей. Удрах се. Да. Никой преди като слизахме от хълма се преби пак за втори път, на неговия клип пак се преби. Аз не съм снимал. Снима! Как гридам жижетата пак за трети път. Да. Пак се преби тогава.
Да, ние объркахме пътя, бе. Ника, дали уж викаш, Не, там слизам надолу и вече наистина продължаваме. Добре, че... Ама трябва да спуснеш шетата. Който къде? Айде. Леко, леко. Айде. 1, 2, 3. Айде. 1, 2, 3. Айде. Чао, шише. Чакай сега, дай. Да уточним. Ние ще слезем надолу и ще тръгваме натам. Защото натам води към някаква площадка и вече води към града. То ние пак сме си в града, но после ще изследваме и едни други места. И зато и да не се отделяме от гората и те да хабим време. Дайте, колко време е минало? 5 минути. Два му разбрах, колкото сказва вътре. Дани, окей ли си? Да. No, I'm not okay. I'm not okay. I'm good, bro. I good. Чакай, тук внимай, че има бодли. Петля. Как ще видим? Какво? Ободи ли са? Не, почти. Айде, аз ще видя. Ти стане, дай. За малко се пребих. За малко. Никола, помощ, за малко забребих, матко. Мама, дръжше! Ще ритам шишето надолу към Нико. Защото направо за малко се пребих аз. Ой, Shit. Какво е? Двамата с Нико се пребихме. Аз 50 пъти се пребиха там горе. Баси. Сериозно ли? Айде, давай. Сега пребия ли са, да е моя вина? Да. Дани, ако имаш помощ, ме кажи. Ако искам помощ? Да. Аз съм на следващ. Не, ако имам помощ. Имам помощ. Кой е? Мисля, че обърка пътя. Фърли ги някъде. Ти ги фърли някъде там, че и аз не знам. Моето шеди беше ли в джоба ми? Ето го е. Що го открадна, бе? Никола. И да знаете, това ще бъде в няколко части. Ето колко време е минало? 7 минути. Имаме още 7 минути. По-малко. Тъпто мяки се заклеши, бе. Аз съм там вече Аз си взех якито за всеки случай. Ако стане студено, защото не ще го давали да вали. Да, бе. Сутринта беше слънчево, да. Да, но те го дават към 7 часа да вали, балате. Ето ние до това вече да приберем. Верно. Тогава верно ще са. Дай, ти тръгвай натам, аз ще подам светата. Ма ти стой тогава там. Къде? Ей, тук дете си сега. Окей. И без има маризи да мърдам. Ние с Нико да право ще се убием. Нали ми казах хора, че ще изследвам няколко неща. Хайде, Дани. Ама после пак се върнем в уния тръните. Аз ще мина, ще ме обудат, а после не... Айде, Дани, бе, айде, напред, нагоре. Нагоре, на ума. Ой! Ко? Да, айде. И сега. Айде, Дани, завивай, натам. Къде? Айде, вече тръгвай. Абе, Дани, бе. Ко? Чакай. Не ме викай. Чакай, че... Дай спатим тук, ще се пребим. Браво. Чао, шише. Сега е другото ше. И двете са там. Иначе ние сега не е тук. Ела, Дани, отиде тук. Ти първи, защото аз се забъдя. Нико, той човека се преби. Миналата седмица търсим Марти. Да, човек, той ни накара като за маратон да тичам. Ние тичаме напред-назад из гората. И най-накрая те казали, че е каприз. И ние най-накрая ги видяхме. И направо мислихме, че отидохме по пряк път. Да, я бъди, как паднах тогава, как паднах? Да. Никола, после като се катерихме, той падна и аз направо го хванах, иначе ако не го хванах... Бъди днеска какво стана?
О, днеска пак стана така, да. Шут. Нека! Внимавай, бе. О, майко, Нико, ще 4 фрикинг минут. Нико ми каза да стоя тук, той ще вземе шишетата. Да. Аз стоя. Нико взема шишетата. Нико, какво да правим? Не забравяйте да се абонирате за моя канал и за неговия канал. Добре? Я. Нико, бързо, 4 минутки останаха. Уау, майко. Айде, успях. Не, За къде? чакай. За къде, капитане? Чакай първо той. Моето. Що? Е там? Браво. Добре, че ни пада по-надолу. Майко. Това ще бъде няколко части. А ти, ако искаш вече го спирай. Окей, бай-бай, хора. Бай!